От доста време се занимавам с театър и съм гледала няколко лаборатории. Майка ми беше поканена да говори за бежанците с още няколко човека. Оттам ми дадоха правото да наблюдавам процеса, което за мен е уникално ценно и съм им много благодарна. Това ме зарадва страшно много, защото от доста време си мечтая така да имам възможност да ги наблюдавам. Аз идвах доста редовно и един ден ми казаха, че ще бъде страхотно, ако ме включат в екипа. И аз веднага се съгласих. Още даже го преживявам, бях страшно щастлива. Наистина съм им много благодарна. Кой екип те покани? Екипът на емигранти. Наистина се радвам, че съм към този екип. Повече мога да разбера някои неща. И съм им много благодарна за това, че ме приемат толкова добре. Наистина като част от екипа, въпреки че съм доста по-малка от тях. Участвала съм в някои представления, най-новото от които е Момо по романа на Михаел Енде. И всъщност драматурга на Момо е Веселка Кунчева, която също работи с нас. Така че това ме прави още по-щастлива. Това, че имам възможността да работя с тях, да ми предадат ценни неща, е наистина чудесно и това е огромно развитие за мен. Хубава една права, една жена, която не знаела къде живее. В началото, когато не бях част от екипа и наблюдавах процеса, също доста се притеснявах и ги гледах от по-далеч, да не им досаждам. И за мен беше доста изненадващо и уникално как те успяват да импровизират изцяло и да съставят уникални неща. Когато ми казаха, че ще съм част от екипа, започнах още повече да се притеснявам, че няма да успея с тези импровизации, че ще ми бъде много трудно да се впиша така като част от тях. Обаче, когато си част от екипа, не го осъзнаваш така, не се притесняваш, когато успееш да се отпуснеш. Също се раждат много хубави неща и аз не можах да повярвам даже какво успяхме да сътворим. Къде сред преживяванията ти се намира това участие в лабораторията? Ами, може би на първо място ми се нарежда от всички. Моите преподаватели по актьорско майсторство винаги са ми казвали, че процесът е много важен и това изгражда целия резултат и всичко, което виждам, се дължи на процеса. И започнах така да го разследвам. Първо не ми беше много ясно какъв точно трябва да е процеса на сцената, как да станат нещата. Но сега, като го наблюдавам от толкова близо и съм част от него, вече започвам да разбирам какво всъщност се случва. И за мен това е изключително ценно. Вече за втори ден сме тук и минахме, мисля, че през всички екипи. И доста интересно изглежда и за мен е много интересно да изследвам този процес през тази гледна точка, защото до момента съм участвала в три лаборатории тук в Стара Загора. И за първа година съм наблюдател и ми е много интересно и любопитно да наблюдавам процеса като зрител. Много голяма част от нашата работа в школата се доближава до този вид експеримент с материал и с различни изразни средства. И за мен беше важно те да се докоснат професионално до този вид процес и да се запознаят от първо лице, защото аз, нали, им разказвам, когато се връщам, и винаги са ме слушали с изключително голямо любопитство. И тази година, когато отвориха всъщност процеса да може да се наблюдава, си казах, че би било много, много полезно за тях, като хора, които искат да се занимават с куклен театър и ще кандидатстват, да могат да видят от първо лице за какво говоря. И всъщност това им дава, аз лично смятам, че им дава много. Наистина много, много ми харесва самия процес и аз да го гледам и е много интересно да видим как други по-големи актьори от нас правят същите неща, които и ние правим в нашата школа и да го видим всичко това отстрани, как други хора се мъчат, така както ние на сцената се опитваме да измислим какво да направим, нали? И наистина е много интересно и лично на мен много ми харесва.
Именно това да видиш, че професионални актьори, хора, които си гледал на сцената, виждаш в тях това, което си преживял ти, когато си срещнал такъв тип театър. Не ми е само на мен трудно, ама и на тях. И те имат моменти, в които ама не знам какво да правя, но въпреки това се хвърлят и пробват и експериментират. И това е много интересно да го наблюдаваш у другите хора, да срещнеш допирни точки и с самия себе си, и с тях, да се запознаеш с тях, да анализирате процеса. И това ти дава нещо ново, което може да те тласне по-напред, да ти даде кураж и сила да продължиш. На мен лично този процес ми е изключително интересен, защото смятам, че действа изключително мотивиращо и вдъхновяващо, когато не знаеш какво да правиш на сцената и видиш, че и други хора не знаят какво да правят, но се справят и се впускат в задачата. И точно това, неизвестното в този принцип на работа на лабораториите, много ми харесва. По-близо ли сте до идеята да станете актриса? Да. Гледайки това? Да, да. Определено. Много е важно да се подчертае какво прави Старозагорския театър тук, именно тази прекрасна идея, че са дали възможност на нас и на другите наблюдатели да наблюдаваме, да черпим опит. Цялата идея като цяло на форматът е много интересна и самата работа за нас е много интересно да видим как работят и други режисьори, освен нашата режисьорка, какви проблеми срещат по пътя си, какъв начин на работа имат, как работи с артистите. Усетихте ли, че сте сред съмишленици тук? Със сигурност, да. Как ви изглежда темата, по начина по който е формулирана, без корени? Това е тема, обширна тема, която всеки може да тълкува както иска. Така че мисля, че е доста добре измислена, за да може представителите на края на процеса да представят различните си интерпретации. Много ми харесва процеса, много ми е интересно. Също ми е много интересно, когато Дени, нашата ръководителка, прави коментари за нещата, които гледаме, защото аз по-скоро се занимавам с театър, не съм като другите, те са от по-отдавна. И има много неща, които въобще не забелязвам и когато тя направи тези коментари, е много така... Виждат се нещата. Много е интересно. За мен най-интересното е изненадата, колко много си прилича истинския, реалния процес с това, което ние днес направим, като се има преди, че това са професионалисти, завършили надфис и какво ли не. И ние сме просто една школа. И като се замислям през колко неща сме минали и колко всъщност наистина правим едно към едно, тук дисциплината също е вдъхновяваща. По-близо ли сте до идеята да станете актьор? О, да, определено съм. Харесва ли ви това, което видях? Да, много ми харесва как импровизират, дават им задачи, те веднага влизат. Шегуват се, правят си почивки, но разбира се, щом дадат задача, веднага влизат, питат въпроси, комуникират един с друг и като цяло просто разбират се като трупа, като група, като отбор. Работата, която актьорите вършат тук и режисьорите, сценографите в тази лаборатория, страшно много ми харесва. Трите екипа, всичко, което изгледах до сега, имат толкова различни идеи и по толкова различен начин са решили да интерпретират темата. И трите варианта, които видяхме, просто сякаш ме разтърсиха цялата. Толкова много се вдъхнових, толкова много идеи ми изникнаха в главата, докато ги гледах. Толкова много ми се иде просто да си стана от мястото и да се включа с тях, те докато пробват всякакви такива неща, понеже нали в нашата школа ги правим и сърчетето ми просто иска да се включим и ние. Ще остане този спомен? Ще остане със сигурност.